И какво става, Маклини? В днешното видео ще играем Stumble гайската. Просто играта, на която бях измислил, беше много бъгава. Така че нека видим. Днес съм решил да играем Мистер Бист нивото, защото вече излезна Мистер Бист ниво и нека да успеем да видим дали ще направим победа. Това ли е новото ниво, бе? Защо повечето Мистер Бист? Защо повечето са с златният скин на Мистер Бист, който изделезва? Ау, видях просто. На Stumble Guys канала в един шорт. Мистер Бист го видях, така че това е ниво на Мистер Бист. Това мисля, че има логика. Просто аз съм тая логика. Не мисля. О, не, забелязах тук, защото има рация. О, не ме бутайте, момчета! Бой, не ме бутайте! Мойко! Мил! Ах! Защо не успях? Как не успях? What? Втори опит на това нещо. Този път трябва да успеем, ако не успеем, видеото приключва. Така. Вече снимаме от не знам колко време, защото това ще бъдат две съединени видеа. И Мистер Бист нивото. Това път е по-различно. What? Това мисля, че е оригиналното ниво. Това нещо там сигурно ни подмамиха. Не, бързо, човек, бързо. Как само си топнах кебабчето? Как само си топнах кебабчето? Това е истинско кебаб. Забавна визия, на мен. Скоро ще си предизвикам да си зареда телефон. То телефон вече го изпусна два пъти. What? Букш. Ето го златния Мистер Бист. Това мисля, че е новия скин на Мистер Бист. Нов скин на Мистер Бист. Майко, човек, чето ми. 12 от 16 са квалифайн. Ужас. Това е загуба.
тъпо ниво. Майко, изнервям се вече. Пак ни подмаймиха с това. What? Ах, как бързаха нужно. Речетата майко, вече нямаме пясък във водата, сме мъртви. Във водата умираме. Просто създателите са измислили така на Стамбул. Раци малки. Тия раци какво ще направят? Какво ще направите? Вие сте едни маничета раци. Ето какво правят. What? Това как реши да направихме? What? Къде е края? Аз не виждам. Видях го. Защо по дяволите? Защо? Това е трети ми опит. Сашо. Не. Моля ви се. Не, чао! Не, хора, надявам се клипа ви е харесал. Абонирайте се, защото на 100 абонати ще ядем яйце. Което на 1000 абоната ще ви го дам. Ще ви дам фигурката от него. Така че абонирайте се, за да стигнем 100 абоната и да ви дам това яйце с фигурка. И да лайкнете. Защото поне е по-лесно от абонирането. И от мен, бай!